Една от основните характеристики на обектите в географските информационни системи е това, че те имат две изражения или две измерения, с които ние можем да работим. Това са тяхната геометрия, това, което виждаме тук на картата. В случая гледаме сградите с лилав цвят. Това е слой, който е добит от данните от Агенция по кадастър. И другото изражение, с което можем да гледаме самите данни и да виждаме техните описателни характеристики, са техните атрибути. Отварям атрибутивната таблица на слоят с сгради, като щраквам с десен бутон върху името на слоя и избирам Open Attribute Table или отваряне на атрибутивната таблица. Тези обекти, които виждаме на картата, са описани и в тази атрибутивна таблица. В географските информационни системи атрибутите на обектите всъщност са техните описателни характеристики, с които ние разполагаме. Това, от гледна точка на таблицата, са отделните полета. Първото поле, Feature ID или FID, ни дава идентификационният код, номер на съответния обект. След това имаме area, периметър, площ, периметър и така нататък. Имаме една колона или един атрибут, който се казва FuncType и в него всъщност можем да виждаме функционалния тип на определената сграда. Като за да можем да работим добре с атрибутивните таблици, да извличаме максимално много информация от тях, ние можем да разгледаме различните възможности на бутоните и настройките, които ни се дават тук. Атрибутивна таблица може да отворите на всеки един векторен слой и в зависимост от това какво има в нея въведено от източника на данните, т.е. от организацията или автора на тези данни, може да видите различни неща. В случая с данните от кадастъра виждам много наброй атрибути и както видяхте, като щраквам върху името на всяко едно поле, аз всъщност правя сортиране от голяма към малка стойност в съответната колона. Когато говорим за атрибутивно поле, в което имаме числа, става дума за голямо към малко число, а когато имаме поле, в което имаме данни, които са текстови, в случая описанието на функционалния тип, сортирам по азбучен ред от А до Я и обратно, или от A до Z и обратно. Можем да скролнем надясно по този начин. А за да редактираме данни, ако имаме нужда да направим това, можем да използваме включването на режим за редакция, което става с натискане на ето това моливче. Когато включа режим на редакция за съответния слой, таблицата вече може да бъде редактирана. Например, ако искам да променя този код да не е 300, да е 301, правя така и след това, ако щракна някъде другаде или натисна Enter на клавиатурата, ще бъде променено това нещо. Сега няма да го правя, за да не загубя след това тази редакция и да си редактирам данните по грешен начин. Когато направим някаква редакция, искаме да я запаметим, става активен бутона за запазване на редакции, който е приличащ на дискета, както този за записване на проект. По същия начин изглежда. Когато сме готови с редакцията на полето, съответно, можем да изключим режима на редакция отново с моливчето. Когато нямаме включен режим на редакция, не можем нищо да променяме тук. И това е направено така, защото е много по-удобно и много по-предпазващо от грешки при случайни редакции и е необходимо за това човек да щракне на моливчето и чак тогава да направи редакцията, от която има нужда. Едно от основните разбирания, които хората трябва да имат, когато работят с данни в GIS, това е, че всеки един ред от атрибутивната таблица съответства на един обект на картата, както всеки един атрибут представлява всъщност една колона. Нека видим как изглежда това. Ще използвам бутонът за селекция на обект, който ни дава възможност да посочим даден обект на картата и да видим допълнителни характеристики за него. Селекцията на обекти се прави с ето тази група от инструменти. Сега в случая вземам този инструмент Select Features by Area or Single Click и с него мога да кликна директно върху този обект, ако се интересувам каква е точно тази сграда. Сега тя е селектирана в момента и ако искам да видя нейните атрибути, мога да отворя отново атрибутивната таблица. И сега тук единия вариант е ръчно да видя къде се намира този ред, който съответства на
тази сграда, което би отнело доста време и усилия, ако става дума за голяма таблица. Другия вариант е долу в ляво да щракна върху Show All Features и да видя какви са възможностите за показване на тази атрибутивна таблица. Софтуерът ни дава възможност да виждаме всички обекти, както е в случая при мен, да виждаме само селектираните, да виждаме само тези, които са видими в момента на картата и още няколко други опции. В случая аз искам да видя само селектираните обекти и като избера това, ще видя само един ред и този ред, ще прибера само малко таблицата, този ред съответства на обекта, върху който съм щракнала с бутона за селекция. Имаме сграда, която се намира в град София, имаме нейните данни, по данни от Агенция по кадастър, имаме религиозна сграда, адрес и така нататък, район Средец и какво ли още не е въведено тук. Така можем да разберем допълнителна информация за всеки обект на картата. Сега вижте как ще се промени таблицата, когато селектирам повече обекти. Ще я отворя отново, само че не е тази, ами тази с селекцията и ще селектирам малко повече обекти, за да видите как се промени тази таблица. В момента имам селектирани няколко обекта и виждаме тяхното отражение в атрибутивната таблица по този начин. Те са показани и можем да разберем допълнителна информация за тях. Отново тук можем да ги променяме реда, по който са показани, да сортираме по типове, можем да включим редакция и всякакви други такива промени. Това е важен етап от работата с данни, когато трябва да изследваме не само геометрията, това, което виждаме на картата, а и атрибутите. Ние с селекцията можем да изваждаме част от данните и с тази част от данните, която сме извадили, да направим някакви конкретни операции.